ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्या नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयम् उदीरयेत्। Читаем от Шримад Бхагаватам 11 песен, 5 глава, текст 12. Дханам ча дхармай капалам ято вай джнанам савигьянам анупрашанти грихешу юнджанти калеварасья мртюм на пашьянти дурантавирям. Дханам, богатство, ча също. Дхарма и капалам. Тези, чието единствен подходящ резултат е религиозността. Ята, от който религиозният живот, вай наистина гянам, знание, сави гянам, заедно с директна реализация, анупрашанти и последователно освобождение от страдания. Грихешу в домовете си. Юнджанти те използват. Калеварасия на материалните им тела, мритиум, смъртта, на пашянти, те не виждат. Дуранта, непреодолим. Вирям, силата на който. Превод. Единственият подходящ резултат, постиган от натрупаното богатство е религиозността. Или единственият правилен резултат от натрупаното богатство и религиозността, на базата на която човек може да постигне философско разбиране за живота, което евентуално озрява в директно възприятие на абсолютната истина. И така се достига до освобождение от страданието. Материалистите обаче използват богатството си просто за да подобряват семейната си ситуация. Те пропускат да видят, че непреодолимата смърт скоро ще унищожи крехкото им материално тяло. Пояснение. Тези неща, които са под властта на собственика, се наричат данам или богатство. Когато една глупава личност се привърже към или се пристрасти към харченето на трудно спечелените пари, за да усили престижа на материалното тяло и семейството, повече не е способен, тя не е способна да види как смъртта устойчиво приближава собственото му тяло, а също и временните тела на неговото семейство и приятели. Мритю сарва хараш ча ахам. Върховният Бог се появява като се прониква в всемогъщата смърт, която унищожава всички материални ситуации. Действителност, дори в семейния живот, човек трябва да използва собственото богатство за духовен напредък на себе си и на своето семейство. Движението за Кришна съзнание има много религиозни семейни, които живеят прост, спокоен живот и използват богатството си за да извършват Кришна осъзнати дейности в къщи, за да помогнат и да помагат на отречените брамачари и саньяси, които активно проповядват Кришна съзнание сред обществото. Такива семейни, дори тези, които не са способни да отдадат 100% от енергията си на Кришна съзнание, постепенно достигат до устойчивото разбиране за духовните принципи на живота и в крайна сметка стават твърдо установени трансценденталисти в лотосовите нозе на Кришна. Така те се освобождават от всички безпокойства на обусловения живот, а именно раждането, страстта, болестите и смъртта. Живот без Кришна съзнание е действително беден, но бедният материалист, чиято интелигентност е ограничена, не може да възприеме
че истинското богатство е разширение на неговото съзнание до най-висшето ниво или извисяването на съзнанието му до най-висшето ниво на Кришна съзнание. Любовта към Бога. Такива личности отглеждат своите деца да са точно като животни, имайки единствена цел измамния престиж и материалното сетивно удоволствие. Такива материалисти семейни се страхуват, че прекомерният интерес към духовен живот може да повлияе негативно на амбицията на техните деца да постигнат материален престиж. В действителност смъртта ще унищожи всичките усилия и планове на такива духовно обеднели материалисти. Ако семейният живот и богатството са използвани за Кришна съзнание, човек ще се научи да разграничава между вечното и временното, между духа и материята, между блаженството и безпокойството. И така живото същество ще се освободи и ще достигне отвъд теоретичното знание, за да разбере най-вишто или да получи най-вишта съвършена благословия на вечен Кришна осъзнат живот. Ограниченото сетивно знание, пратякша джняна, е безполезно без теоретично духовно знание, парокша джняна, което постепенно израства и озрява с внимателно култивиране в директна реализация на знанието за душата апарокша джняна. Думата анупрашанти в този текст показва и означава, че с духовно знание виджняна човек постига най-възвишеното ниво на вечен мир и блаженство, далеч отвъд сънищата на материалистичната обусловена душа. Текст 13. Я, тъй като грана от аромата, бакша, вземайки и вземането, дихида е преписано сурая на вино, тата подобно пашово на жертвеното животно, алабханам, преписано убийство, на не хинса, случайно насилие, евам по същия начин, гевая, секс, праджая, за цел на създаване на деца, на не пратя и за ради сетивно наслаждение. Имам това, както бе изтъкнато в предишния текст. Вишудхам, най-чист, навиду, те не разбират, свадхармам, тяхният правилен дълг. Превод. Според ведическите предписания, когато виното е предложено в жертвена церемония, то по-късно трябва да бъде опитано чрез аромата му, а не чрез пиене. По същия начин, жертвеното предлагане на животни е позволено, но няма разрешение за убиване на животни в големи мащаби. Религиозен сексуален живот е разрешен, но само в брака за създаване на деца, а не за сетивно експлоатиране на тялото. За нещастие обаче, нискоинтелигентните материалисти не могат да разберат, че техните задължения в живота трябва да бъдат извършвани чисто на духовна платформа. Пояснение. Мадвачария дал следният цитат във връзка с животинските жертвоприношения. Ягеш алабханам проктам и така нататък. Според това твърдение, ведите понякога предписват животинска жертва в ритуалното
духовния процес за удовлетворение на върховния Бог или определен полубог. Ако обаче човек капризно коли животни без стриктно следва ведическите предписания, голо убиване е всъщност насилие и не трябва да бъде приемано от никоя интелигентна личност. Ако животинската жертва е съвършено извършена, жертвеното животно незабавно достига райските планети на полубоговете и предците. Затова такова жертвоприношение не е за убиване на животно, но за демонстрация на могъществото на ведическите мантри, чрез силата на които жертвеното същество незабавно достига по-више ситуация, по-више положение. Чайтани Махапрабху обаче е забранил такова животинско жертвоприношение в тази епоха, тъй като няма квалифицирани брамани да повтарят мантрите. И така наречената жертвена арена става обикновен месарски магазин. И в по-ранната епоха, когато безскрупулни личности са се опитвали да наложат, че животинското убиване и месоядството са приемливи чрез погрешно тълкуване на ведическите жертвоприношения, Бог Буда лично се появява и отхвърля тяхните зли представи, тяхната жестока философия. Това е описано от Джайдев Госвами. Ниндаси ягья видхераха шампичатам сада яхридая даршита пашугхатам кешава дрета будха шарира джая джагадиша хари. За нещастие благословените души са подвластни на четирите несъвършенства, едно от които е склонността към измама. И затова те желаят да експлоатират или са склонни да експлоатират отстъпките, които милостива Богът им дава в религиозните писания за тяхно постепенно пречистване. Вместо да следват ведическите предписания за едновременното удовлетворение на техните сетива и постепенното издигане, обословението души отхвърлят действителната цел на такива привидно материалистични церемонии и просто все повече и повече деградират в невежеството на телесната представа за живота. Така те пропадат изцяло от системата Варнашрам и раждайки се в неведически общества, изпълнени с насилие, глупаво приемат малките части от вселенските религиозни принципи или малки откъслечно приемат вселенските религиозни принципи, които са достъпни там, да бъдат ексклузивната или крайната религия на душата. Като резултат те стават фанатици, прегръщайки само сектантски догматични разбирания за религията. Такива нещастни личности са изцяло откъснати от собствената си вечна или забравили своята вечна функция в живота и считат нещата за изцяло различни от това, каквито са те в действителност. Текст 14. Тези греховни личности е тези ту, но, а не вам, вида, не знаеки тези факти, а санта, много неблагочестиви, стабдха, претенциозни са абхиманина, считайки себе си за святи, пашун, животни, духи, ти, те нараняват. Вишрабдха, невинно
получавайки невинно доверието, те тя, след като напуснат сегашното тяло, каданти, те ядат те, тези животни, ча и тан тях. Тези греховни личности, които са невежи относно действителните религиозни принципи и въпреки това се считат за съвършено благочестиви, без да се без колебание извършват насилие срещу невинни животни, които изцяло им се доверява. Техният следващ живот, такива греховни личности ще бъдат изядени от същите същества, които те са убили в този свят. Пояснение. В този текст може ясно да видим големите проблеми на личностите, които не се отдават на върховната божествена личност и неговите закони. Както се казва в Бхагаватам, харалва бхакта сякото махадгуна. Тези, които не приемат върховенството на Бога, постепенно са заразени с най-греховните склонности, които от своя страна донасят ужасно страдание на неотдадените. В западните държави, като Америка, много хора горделиво се заявяват, че са най-благочестиви и религиозни и понякога дори са пророци или представители на Бога. Изтъквайки тяхната религиозност, такива глупави хора не изпитват страх или съмнение при жестокото колене на безброй животни в кланици или на лоджийски хайки за капризното си сетивно наслаждение. В щата Мисисипи понякога има фестивали за убийства на прасета, в които цели семейства се наслаждават да гледат как прасето е жестоко заклано пред техните очи. По същия начин бившия президент на щатите от Тексас не смятал никакви социални събития без да бъде заклана крава. Такива личности погрешно смятат себе си за съвършено следващи Бога, законите на Бога и при такава арогантна глупост те изгубват всякаква връзка с реалността. Когато един човек е възпитан като животно, когато един човек отглежда животно, за да го заколи, той го храни добре и го поддържа, за да надебелее. Така животното постепенно приема своя бъдещ убиец като защитник и господар. Когато господарят накрая приближи беззащитното животно с остър нож или пушка, животното си мисли: "О, моят господар се шегува с мен." Само в последния миг животното разбира, че така наречения господар е олицетворение на смъртта. Ясно се казва в ведическата литература, че жестоките господари, които убиват невинни животни, без съмнение ще бъдат убити в следващия живот чрез подобен процес. Мамча бакшай там утра ясеманг сам ихам и хадняхам. Етан мангсатам правадъмти манишина. Съществото, чиято плът аз ям сега и тук, ще ме погъща в следващия живот. Така месото е наречено мангса, както е описано от учените авторитети. В Шримад Бхагаватам тази незавидна съдба на убийците на животни е описана от Нарада Муни на цар Прачина Бархи, който убивал животни в така наречени жертвоприношения. Бо, бо, праджавати, раджам, пашун, паша, паяд, бари. О, господарю на хората, мой скъпи царю, моля те, виж в небето тези животни, които си жертвал
без състрадание и милост в жертва, в жертвоприношението. Всички тези животни чакат смъртта ти, така че да отмъстят за болката, която си им причинил. След като умреш, те гневно ще подбождат тялото ти с железни рога. Такова наказание на убийците на животни може да се случи под юрисдикцията на Ямарач, на планетата на бога на смъртта. С други думи, този, който убива животно или яде месо, без съмнение придобива или получава дълг към живото същество, което е предоставил своето тяло за удовлетворение на месоядеца. Месоядеца трябва да си плати този дълг, като плати със своето тяло да бъде, като предостави своето собствено тяло, да бъде изядено в следващия живот. Такова плащане на собствения дълг чрез предлагане на своето тяло да бъде изядено е потвърдено в ведическата литература. Да. Текст 15. Вишанта, завиждайки Паракайешу, душите в телата на други, Сваатманам, тяхното истинско себе, Хари Мишварам, върховната божествена личност, Хари Мртаке, в трупа, Са Анубандхе, заедно с роднините му. Асмин това, Бада Снейха, тяхната устойчива привързаност, Патанти, те пропадат, Адха, надолу. Превод. Обословените души стават напълно покорени от обичта към собственото си, собствените си материални тела, като, които са като трупове, и техните роднини и принадлежности. В такова горделиво и глупаво състояние обословените души завиждат на всяко друго същество, а също и на върховния бог Хари, който се намира в сърцата на всички същества. Така, завистливо оскърбявайки другите, обословените души постепенно пропадат в ада. Пояснение. Материалистичните личности изразяват завистта си към животните, като жестоко ги убиват. По същия начин, обословените души завижда дори на други човешки същества и на самия бог, който се намира в телата на всички. Те изразяват своята завист към бога, като проповядат астеистична наука или псевдофилософия, в която те усмиват факта, че всички са вечни слуги на бога. Завистливите личности изразяват техните горчиви чувства към другите живи същества, като създават войни, тероризъм, жестоки правителства и измамни бизнес начинания. Греховните тела на такива завистливи личности са също като трупове. И въпреки това, завистливите личности са опиянени от трупа на тяхното материално тяло и още повече са очаровани от своите деца и други разширения на тялото. Такива чувства са се основават на измамна гордост. Шива Мадхвачария цитира следния текст от Хари Вамша. Аптатват атмашабдуктам. Върховният е наречен атма, тъй като той се намира в себе, вътре в нас и в другите. Някои личности са притеснени, когато чуват описание на върховния бог. И те открито казват, че няма по-висше живо същество отвъд тях самите. Такива личности се наричат демони. Чрез техните практични симптоми трябва да бъдат приемани като най-нищата класа хора. Коментари?
99% е детство, че не отива. Мотивира да преповядам. Среда ли са, тичайки, тичайки надолу. Такова не беже. Какъв шанс? Каквото дори някакви български дена се започнат. Тая карма дори да се натрупали, ако няма такъв съзнание, ще става. Дори някой да премине сега на растително хране, да спре някакво вугра карма. Тая карма да се натрупа, ото някак да изчисти. Няма. Тя си ди. Само с диета не се е кармата, да. Ще трябва да изстрада. Да се дадат на Кришна. Но за да го направят, трябва да ги ангажирам. Да получат знания и да, възможност да служат по някакъв начин. Съзнателно или несъзнателно. Виждаме по-искрено разбиране за религия. Да. Напълно противовес на истинската религия и реалност. Да. Нали имаше един стих в Бхагавадгита, пак, нали? Нали големият, а малкият кладенец може да бъде удовлетворен с реката. Реката. Ако живееш до ръка, за какво ти е кладенец? Кладенец. По същия начин, като знаем крайната цел, нали, че е Кришна. Няма никакъв смисъл от всички други такива. Карма Канди или някакъв дейности. Специално опитът, в крайна сметка. Това е, защото не разбират всъщност за крайната цел на вери. Това е. Да. Те плащат само една част от това. И понеже имат материални желания и се опитват с тази част да удовлетворят собственото желание. Да, това беше. Това беше обяснено как вземат такива фрагменти, да, от предписанията на изобщо на някакви свещени книги и го приемат това за крайно и гледат точно да оправдаят техните груби склонности и затова стават фанатици и материалисти в крайна сметка. Шива Прабхупад ки джай.